Време е. Прибирам се в България, защото с моите приятели от NoBling тръгваме на турне в България за четвърти път и честно казвам нямам търпение. Помните ли Кино Лъв 2018? Ако не, може да погледнете видеята в горния десен ъгъл, ето тук. А и за наше голямо щастие, тази година Кино Лъв 2019 е подкрепено от Фондация Америка за България. Тази година отново ще посетим Пловдив, Враца, Ловеч и Благоевград, но ще добавим Габрово и Сливен. Ако и са точните дати и часове, може да видите под това видео, ето тук, долу. Ако дойде Каруци, ще е супер. Идва! А относно филмите тази година са... Не, ще ви забавляват и със сигурност ще ви развълнуват. Затова вижте ги! Тази пролет отново ще бъде забавно с нашите гости, с които може да разговаряте след края на всяка прожекция на коктейла. Ако и актьори и режисьори ще бъдат във вашия град, може да проверите във Facebook страницата на NoBling, в Instagram профила, да последвате каналите на NoBling в YouTube или просто да проверите на noblink.bg и не забравяйте, не мигайте пред българското кино! Couldn't have, I got my own back.